Добре дошли в Prosecco and Chill. Да, имаме го. Не очаквах да гръмне. И то толкова добре, между другото. Това е първия ни епизод. Какво първо да разкажем? Защо решихме да създадем този подкаст? Как измислихме името му и какво може да очаквате в него? Общо взето това ще бъде един въвеждащ епизод, в който да добиете малко повече представа, както вие, така и ние. Какво точно ще има в нашия подкаст? Идеята на този подкаст е да имаме едно женско, готино, чил пространство, в което да си говорим по най-различни теми, теми, които вълнуват всички нас, да ви разказваме неща от нашия живот, от нашия опит и от... Различните пътувания, къде ходим, как се забавляваме, какво правим в свободното си време, как се пътува с малко дете, Хриси ще разкаже. И като цяло искаме това да бъде едно много такова приятно и лежерно пространство. Първоначалната ни идея, между другото, беше да го кръстим брънч и просеко, защото си го представяхме точно като на брънч с приятелки, да си седнеш, да ти е приятно, да се отпуснеш, да забравиш ежедневните си проблеми и мисли, но Ивайло каза, че... Ще да кажа момчетата, обаче... Но да. Ивайло каза, че звучал като готварски подкаст. Пък ние няма да готвим, да не объркаме аудиторията. Да. Поне аз не умея да готвя, така че това ще го оставим за друг подкаст на Хриси. Този няма да има готвене, ще има само... Просеко. Енчил. Енчил. Все пак за тези от вас, които не ни познават, ние сме Християна и Ива. Освен, че сме, да кажа ли, най-добри приятелки. Да. О, не! Тя ми е кума. Да. Ако това не говори достатъчно, значи... Не на мен, да, на мен и на Ивайло. Да, и на Ивайло, аз съм кума и на Ивайло, и ние сме наистина много често заедно. Ние и работим заедно, освен всичко, защото и двете сме в сферата на дигиталния маркетинг. Тоест, имаме доста сходни допирни точки. И прекарваме доста голяма част от времето си. Което отново е тема за подкаст. Да, да работиш с приятелите си. Да. Което доста хора смятат, че е абсолютно табу и да, не трябва да се бъркат така е, в отношенията. Да, а ние сме пример за това, че нещата се получават и така. Стига наистина да има истинско приятелство и да си... Да си точни хора. Да, си, да смисъл да исках си... да кажа да си такъв лоял човек. Да, да, в работата си. Да. Така че ние работим заедно вече колко години? Пет години и не сме, и не сме се карали заедно по работа никога. Да. То ние иначе май не сме се карали. Да. Ми то за какво да се скара? Тук вече. Как ни дойде идеята, между другото? Това може би е интересно. Който ни следва в Инстаграм, предполагам повечето от вас, които гледате, ни следвате, защото там... Ако не ни следвате, последвайте ни. Там обявихме. Всъщност идеята ни дойде, когато снимахме снимката ни за giveaway, който направихме заедно с Ивчето. И тогава се сетнахме, направихме си снимка и си казахме, ей, това изглежда много яко, бе, дай да измислим нещо такова. И всъщност Ивата го предложи. Да, защото като сетнахме снимката и като я погледнахме, и аз си казах, леле, това е все едно, сме се сетнали за някакъв подкаст. Толкова яко изглеждаше. И сега доста по-готино ни е в момента, нали, сетинга ни, така надявам се да ви харесва. И като видяхме как изглежда и си представихме, че защо пък да не си да правим един подкаст, и супер спонтанно ни хрумна, обаче... И всъщност доста бързо го организирахме, да, просто да, защото и двете имахме нужда някъде, така да сме си двете, да си говорим по теми, които вълнуват нас, които вълнуват жените по принцип, и да си имаме едно такова приятно женско пространство, женско пространство, да, в което може да си говорим и да си разгърнем теми, които по принцип не бихме обсъждали в други платформи и канали. И така се роди това нещо супер бързо и спонтанно, и се надяваме, че ще е точно толкова лежерно, колкото и започна. Да, всъщност ние го организирахме цялото нещо за по-малко и от месец. Да. Няма месец, за две седмици всъщност го направихме. И знаехме, че ще пътуваме, и тогава ми хрумна, че можем да заснемем първите си епизоди беше тук. Беше супер идея. Да, и всъщност планираме да направим и епизод за пътуването ни тук, защото в момента сме на Сейшелите. Имаме какво да ви покажем и какво да ви разкажем, защото този подкаст няма да бъде само в YouTube, т.е. може и да го слушате само без да го гледате. И така решихме да запишем първите епизоди тук. Надяваме се, че ще може да ви предадем от настроението, което е супер чил за нас в момента.
и ще може да го усетите и вие, и дай Боже да ви вдъхновим и вие да направите едно такова приключение до някоя интересна нова дестинация за вас. Освен това, след като получим обратната връзка от вас, след като видим какво ви вълнува, какво ви е интересно, ще знаем в каква посока още да тръгнем, защото това е тепърва началото. Както разбрахте, много бързо и спонтанно стана всичко, така че сме изцяло отворени към вашите предложения. Коментирайте, кажете какво ви вълнува, какво ви е интересно, какво искате да ви разказваме и показваме. Така че много сме за вашето мнение и смятаме, че това е едно място, което освен наше ще бъде и ваше. Да знаете, че като има нов епизод, да си сипате една чаша просеко и да ви е чил. Ей така, както ние на нас в момента, просто да ви бъде приятно. Пускате си го, няма да има никакви, кой знае колко сериозни теми, няма да коментираме такива неща. Казахме си, че искаме да е нещо, което да е разтоварващо и приятно и за вас и просто да му се изкефите. Да е като една такава терапия с приятелки. Една малка терапия с приятелки, седмична. Да. Ще се постараем, може би това трябва да кажем, ще се постараем всяка седмица да пускаме епизод. Тепърва ще видим как ще потръгне, но... Идеята ни е и да снимаме на различни места, да ви взимаме с нас, когато пътуваме, да снимаме вкъщи, да снимаме, да си направим някакъв сет евентуално някъде. Ако искате и вие да се впуснете с нас в това приключение, можете да се абонирате, да харесате видеото и отново напомням, пишете ни коментари, за да знаем, наистина много ни вълнува вашето мнение, за да знаем как да продължим да развиваме този подкаст, в каква посока да вървим. Така че вие сте нашите хора, абонирайте се и очаквайте нови видеа всяка седмица. Ние като цяло сивата сме доста организирани и двете, да, така че обикновено като си наумим нещо, то се случва. Мъжете няколко пъти ни казаха, ако подкаста ви започнете да сте редовни с него, ако се слуша, ако... Нали, така има едно съмнение в тях, недоверие, се усеща недоверие. И ние това няма да ги включим в първия епизод. Да, да. Вижте, че Бобката ни сепне. Че Боби малко ни помогна. Казаха, че не са ни продуценти. Да. Но ние сме се надъхали, така че ще се справим с това нещо и така ще си бъде едно наистина женско пространство. И... имаме добра женска интуиция за този подкаст. Да. Плюс това и двете сме зодия Козирог. Не, че много вярваме кой знае колко в зодиите, но все пак това е... Има си нещо. Има си нещо и сме доста подредени, така че планирали сме си доста епизоди напред. И доста теми, да, които да обсъдим. Но все пак предлагайте, казвайте какво ви се слуша, какво ви е интересно. Можете да слушате подкаста в доста платформи, реално всички платформи, в които може да се слуша. Spotify, Apple, какви бяха там? Абе не Apple, там нещото. Те може да слушате този подкаст навсякъде, където ви е приятно да слушате и където обичайно си слушате подкасти. А също така качваме епизодите и в YouTube, за да може, ако пък ви се гледа, да ги гледате там. Освен за това пътуване тук, ще ви разкажем и за другите пътувания, които сме съвместно осъществявали. Ще ви разкажем най-различни неща за различните дестинации, ще сравним Сейшелите с други места, на които сме били. Ето, например, нашата сватба с Боби беше на една екзотична дестинация, също ако сте гледали на остров Маврици, така че можем да направим съпоставка и с тази дестинация. И да ви разкажем какво е също така да пътуваш за меден месец, какви са предимствата. О, да. И на недостатъците, ще я да кажа, но то няма недостатъци. Няма, реално няма недостатъци, въпреки че вашия меден месец съвпадна с нашата сватба, така че... И реално в момента се шегувахме, че и двете двойки можем да сме си на меден месец, защото сме се оженили преди по-малко от година, така че да. Но... може да ви разкажем също за организирането на сватба и в България, защото ние се оженихме миналата година тук. Не тук. Ще е хубаво да е тук. Оженихме се в България. Боби и Ивата бяха наши кумове. Може да разкажеш и за кумската. Да. Виж, само в разговора ни в момента колко нови теми. Нови теми, защото знам, че сватбите също вълнуват много от вас. Най-вероятно... И звучат като нещо много страшно, да, а всъщност не са. Не. Да. Някой ви плаши. Да, те организираха сватба за има и няма една седмица на тотално друго място. Нашата сватба беше за 100 човека и организирахме за един месец общо взето. Така че мисля, че може да ви успокоим и по този въпрос, ако има бъдещи булки сред вас. Да. Реално, абсолютно. Нищо страшно.
Останете до края, за да разберете какъв ще бъде следващия епизод и кога да го очаквате. Само една вметка да допълня за хората, които не виждат това нещо, което се случва. Боби току-що влезе във водата да се охлади, защото е толкова топло. И на защото темите тук ще бъдат горещи. Ще имаме ли някакви горещи теми? Ми да, що не, особено като се подпусне малко. Добре. Да, защото сега още ни е леко така хаотично всичко, защото ние за първи път правим подкаст, а ние имаме доста опит в снимането на видеа, които са нещо доста по-различно. И реално имаме нужда от малко време да се ошлайфаме. Да. И съобщо, впуснахме се в приключението подкаст без да знаем нищо. Слушали сме подкасти ние и двете, но не е нещо, което сме се... Знаем, че по някакъв начин сега това е модерно и нашумяло, но реално не е причината да го направим това. Не е защото всички го правят, а просто защото наистина ние самосиндикално си го поискахме и си казахме давай. И искахме от много време да е наше си пространство, учили сме се дали да е канал, дали да са влогове, какво да бъде. И в крайна сметка подкаста е нещо, което и двете в момента слушаме, харесваме. И смятаме, че е най-подходящо за това, което ние смятаме да правим. Да. Така че дано да ви хареса и на вас, да ни подкрепите, да ни слушате и да има още такива епизоди. Така че на здраве от нас и ще се видим в следващия епизод. Който не казахме какъв е. Еми да се абонират. Е, това ни е финала. Да.